Здравейте, аз съм Никсен Шеф, YouTube съм записан като Николай Божилов. Нямам си Facebook страница. И показало се, че имам още малко време. Не малко, даже още колкото си искам мога да записвам. И така, миналия път се извиних, тук го довърших. Даже насложих още ми ред стълби. Там бяха тиквите, за които ви говорих. Там, където е плюсчето. Абе, на хаосно бе, където е плюсчето, там бяха. Няма Optifine, за съжаление. Аз начинаеш в Майнкрафт. Много не знам някои глупости. Много не знам някои глупости. Извинявам се. Сега ще си правим такова листове. Пак записваме същия ден. Това сигурно го знаете. Добре, са нали ли се струва тъпо, че ще трябва кой да направим книги? Ето така ги нареждам. Излагатя! Ето така. Прибирам си някои глупости в чест. После ще ловим овце. И сега ще им дали има някакви тикви. Чето аз таковата, след като спрях да записвам, реших да си направя една ферма там долу. Ме тревожи едно нещо. Тук два реда огън. Тук два реда има моркови, не ми стигнаха. Чакай, пушвам се. Тук са два реда картофи. Тук са тиквите, ама страхме да... Точно тук съм изкопали на място. Страхме да не порасне тук или на тук, защото ви казах. Значи, страхме само на там да не порасне. За пореден път се извинявам за качеството. Мисля, че не знам дали сме се уредили съвсем за другата камера, с която ще снимам. Казах ви, че там има село. Извинявайте, пише си с Skype. Пише си с един в Skype. Извинете. Имам пачки. Тези шумове, дето чувате, ако ги чувате нещо въобще, ако нещо чувате, сестра ми е до мен. Или може би нищо не чувате. Его е там на село. Тези сапливи са пораснали. Ей, супер. Ое.
да знаете от мен. В Майнкрафт без дърва не можете да оцелеете. В Майнкрафт без дърво просто няма как да се оцелява. Защото аз преди въобще не знаех какво да правя, като си свалих Майнкрафт. Първо си свалих Майнкрафт в един друг компютър, сега играя с друг компютър. Мислих си, че 1.7.5 то било 1.4. Пак се извинявам за нещо, което чувате от другаде. Просто баба ми е много нахална. Сериозно. Къщи сме след 7. И както ви казах, други ден заминавам на море, няма да снимам 10 дена. Ое, не ми дай кожа. Добре, това прасе се е бъгнало, вижте го, че не мърда. Мръдне. Това се оправи, при малко не щеше да мърдаш. Гад, мръсна. Нищо не. В няколко следващите епизоди ще си направим филма за както се. Остават 4 минути. Сега е момента да ви напомням да се абонирате, да харесате, да коментирате. Ако ми искате скайпа, таковато съм Никсън. А Фейсбука ми е таковато, просто Николай Божилов. Ако има някой, който ми харесва клиповете, тук видях ли нещо да мърда? Скелет! Какъв това скелет, бе? Гледай как се стреснах. Мале. Гледай. Какъв това скелет, бе? Какъв това скелет, бе? Да видим дали се паднали още. Не. Широкина, как е там? Това... морковче. Мерси Сел, thank you. Предишния път правих друга поредица, обаче клиповете просто не ставаха въобще да гледам, защото не спряха да ме дразнат. И пак си бях направил къщата близо до село. Всъщност клипа още е запазен. Ако искате да го осъча, ако искате да го качвам, напишете в коментарите. Парите някъде има ли? Той има още едно шугаркище. Чухте ли ме? Боже! Телевизора не спря да учи. В самото земята. Как ще заключвам. Тук само оформя. После ще направя една платформа с такова дъбова дървесина. Нека да се скажем. Някакви глупости тук. Между другото намерих айрон. 4 айрон намерих и си направих кофа. Сега, ще трябва да търся още такова. Още айрон. Ще направя обсидиан. Обсидан. За да... ще направя за портал към Недъра, нали знаете, понеже. Боже. Сега намери да... Тук някъде намерихме това.